Да, продължава да ни води нишката на любовта в днешното предаване, подобно на нишката на Ариадна. Сигурно съм, че ще излезем от лабиринта. И предстоят минутите на редактора в студиото при мен вече е Кирил Чубанов. Той също ще продължи тази линия. Здравей, Мария! Здравей! Здравей, Кириле! Всъщност, ти наистина продължаваш тази линия, защото си избрал да ни представиш книгата «Планините на България». На пътешественика Иван Панкев. Изданието разказва в 54 пътеписа за приключенията на автора при изкачването на планини в България. Иван Панкев е фотограф и пътешественик. Обиколил е всички 42 планини в страната. Запитах го, след като е посетил близо 30 държави, с какво планините на България са го впечатлили толкова много, че е написал книга за тях, а не за планините на някои от другите страни. Планините на България всъщност бяха моята първа любов, така да го кажем. Аз първо започнах да изследвам и да обхождам нашите планини. И освен това, аз наистина смятам, че България е едно много уникално място. Ние имаме огромно многообразие на една, сравнително не толкова голяма площ. И малко страни могат да се похвалят с такова разнообразие. Аз лично не съм бил в такава страна досега. С какво ви привличат планините? Аз обичам високото. Обичам да съм на открито, на място, където не е много популярно, няма много хора. И нямам точно обяснение, но когато ходя в планина, се зареждам даже чисто физически. Споделете свои впечатления от най-интересните места. Те от различните интереси и различни места бих ме определили като интересни. Например, мога да кажа, че за мен една от най-красивите гледки в България се открива от един връх в Пирин Джано. Там се вижда поне половин дозина езера и голям брой от най-емблематичните за Пирин върхове. Друго място, пък, което на мен лично ми е много любимо, е връх Ботев. Там съм се изкачвал вече 10 пъти. И там са едни от най-интересните истории, някои от които описани в книгата. Краище пък ми стана много любимо в последните няколко години, защото хем не е много далече от София, хем е много така все още див край, не е много популярен, макар местното туристическо дружество да се доста усилия да полагат в тази посока и все повече да се чува за региона. Кой е най-високия връх, на който сте се изкачвал? Ако говорим света, значи един вулкан в Перу, Чачани, 6075 метра. Има ли опасни моменти? Губил ли сте се в планината? Да, това е неизбежно. При много чести преходи винаги се случват опасни моменти, особено при рязка смяна на времето и към влошаване. Най-често това ми се е случвало в Стара планина, но това не е случайно, защото Стара планина има повече загинали туристи, отколкото във всички други планини взети заедно. Това се дължи на нейното местоположение, като от север идват студени въздушни маси, от юг топли влажни. Не от височината? Не толкова от височината, тя е доста по-ниска от Пирин и да. Лила. И като релеф не е толкова технична и трудна, но просто смяната на времето там е много бърза и ако те хване неподготвен, става опасно. Българите пазят ли своите планини? Бих казал, че по-скоро да, но като направим разграничението планини, които са лесно достъпни, било то Слив, било по Черен път, там не се набелязва това, но в по-високите и по-трудно достъпни части бих казал, че се пазят. Освен това, едно сдружение има то вече, мисля, 20 години, ако не се лъжа, организира почистване на високите планини и винаги се събират много хора, които изнасят и малкото така буклук, в който е бил изхвърлен там. Се чета в Сакар планина. Вие имате ли наблюдения? За съжаление, това е доста повсеместно. Да, в Сакар, казахте, нали така? Да. Аз преди 2 години обикалях 5 дена с велосипед. Там и е доста тревожно това, което се случва в тези части. В Странджа е сходно, а в други части на България също. Това е, може би, един от най-големите проблеми, според мен. Какво да очакваме от премиерата до вечера? Премиерата ще разкажа някои от личните истории, част от които са включени в книгата. Ще покажа много снимки. Не всички от тях включени в книгата, но и такива, които не намериха място просто заради обема. И
разбира се, за желаящите ще има автограф. Да заповядат в 19 часа под моста на влюбените до НДК в бар Сода. Чухме фотография пътешественик Иван Панкев пред микрофона на Кирил Чубанов, минутите на редактора, за премиерата на книгата «Планините на България». Нашия ден продължава само след минути. Ви очакваме и вас, уважаеми слушатели, скъпи приятели, и може би най-вече тези, които помнят 30 септември през 2013 година, когато преди 7 години за първи път се излъчи нашия ден в формата му различното събуждане. Очаквам в студиото Александър Райчев, а може би и още приятели, водещи от онова време. Телефонът за вашето участие е 0700 733.